казват всички партии са маскари, всички хора са маскари, да забравят магистралите, да забравят метрото, да забравят всичко добро, което сме правили и вече да си направят други сценарии, които са ги правили. Може ли да изясните сега, ако обичате? Не стана ясно какво значи нестандартно покушение срещу вас. Какво означава това? Какво са планирали срещу вас? Делян Пеевски? Ами, нека да обяснят под нестандартни методи, с които само един човек се е съгласил да ги изпълни, които ще ли дори да са му след това заплаха за живота. Трябва да ви кажа, че 1 100 000 души, ако допуснат такава разправа с мене, които са гласували за изборите, след това ще ги линчуват. Вие за политическо убийство ли говорите? Разбира се. Организирано срещу вас? Естествено. То го пише в документите. От Ахмед Доган е този, който назначи Делян Пеевски. Ако не знаете, да знаете всички. Така? Затова мъцат и хъцат Орешарски, Станишеви, Местан и не могат да разберат 10 дена защо са правили закони, искали си класифицирана информация и са правили всичко това. И мъцкат и не могат да разбереш дали неправилно говорят или не могат да говорят. Защо искат да ви убият политическите ви опоненти? Защо искат да ви убият? Защото те видяха, че с избори не могат да ме победят. А сега? Ако ни няма... Добре, те искат да ви убият и смятат, че ще си решат проблемите ли? Естествено. Нямаме мене, нямаме проблеми. Кои партии ще дойдат, кой ще им опонира? А сега вие какво ще предприемете, защото очевидно след като и Конфедерацията на работодателите и индустриалците се оттегли подкрепата от това правителство и се присъедини към протестите, това правителство ще падне в много кратък срок. Не знам дали ще пада, дали няма да пада. ГЕРБ съм го издърпал без симпатизанти. Аз видях даже хора, които ходят по протестите, които ги познавам, че ги давате по телевизиите. Аз в тази ситуация ще пазя ГЕРБ от връщане на власт с цената на всичко. Защото... Тихо да чуем, де. Това не е нормална ситуация. Това не е нормална ситуация. Няма държавност в момента. Вие виждате Национален съвет какво се случва вътре. Те провокират всеки ден, има скандали, да стане бой и след това всички са маскари, да се махат, да дойдем ние. Кои са ние, те си ги създадат пак. Добре, вие все пак сте първата политическа сила, какви действия ще предприемете? Росен Плевнелиев, знаете ли за... Аз чух за доста хора, включително и ваши, които в Кипър са изгорели с пари в офшорни компании. Така че тогава, вашия шеф, така чух, ама дали е вярно? Така че... И Росен Плевнелиев, надявам се. Мога ли да ви върна към политическото убийство? Вие ще предупредите ли сега Европейската народна партия? Сега ще им кажа. Ще обявите ли в Европейската? Ще им кажа, че какво разбират под нестандартно да обясняват те. На кого ще го кажете? Какво значи в правова държава с нестандартни мерки да се работи срещу лидера на най-голямата политика. Да, казах, ще го съобща. 3 пъти го казах. Че президента Росен Плевнелиев източвал някакви фирми през офшорните си фирми в Кипър. Колкото се съмнявам във вашия шеф, толкова съмнявам и в Плевнелиев. Значи хората питат. Имало ли Росен Плевнелиев? Откъде да знам аз? Вие го назначихте за министър на финансите, вие го предложихте за президент. Би трябвало да... Считам, че когато и господин Костов, и господин Костов, и госпожа Кунева, доста хора има, които се познаваме в двете партии, ако решат и имаме общи неща, които да направим, с удоволствие се явя на среща, включително ако ме поканат и в техните централи. Така че, надявам се всички да озреят на тази тема. Не са гласували за вас. Какво ще им кажете в тази ситуация на политически хаос, както вие го наричате, преднамерен? Призовавам ги за спокойствие. Призовавам ги тези, които протестират, да протестират мирно, да не се подават на провокациите, на мутрите, където изкарват от атака по улиците, на тези, които ги докараха от Русе и ги дадоха на снимките с журналисти и големи медийни шефове, които насъскват хората един срещу друг. Да запазиме спокойствие. Призовавам и Станишев, и Местан малко да се огледат, защото живота не е само днеска и утре. Ще мине месец, година. Трябва хората да могат да си говорят. Волен Сидеров седеше през ден укъщи. И сега го виждате как се държи. Ще ги излъже утре и тях, ще се обърне срещу тях. Това е само хаос.
И това обслужва всички други, но не и българските граждани. Обслужва ли българските граждани това едни предприемачи големи, ако съмнението се потвърди и държавния глава, да източват пари, които трябва да влязат в българската хазна, чрез някакви други фирми, господин Борисов? Не знам, госпожо. Ето сега, като свърши президента, ще даде изявление, попитайте. Не съм. Не. Може ли малко по-леко? Ще влезете ли в парламента, за да се направят само единствено изборни промени? Да, разбира се, казал съм го веднага. Има ли точка в дневния ред за избирателния закон? 97 депутати са вътре.